ντρβείτε. Аз съм Ашо. Ние сме от Фундация за слуша и се, единствената организация в България, която предоставя равен достъп за хората с увреден слух чрез информационните технологии. Опитайте се да усетите партньора от другата страна. Какво би имало добавена стойност за него? Опитайте се да ги въвлечете, да почувстват каузата като за своя. И ето така, следвайки тези написани правила, се роди идеята за писа за слушай се от Доминус Писа. Уникална е, пробвайте я.